е 110 души. Най-малкият участник е на 6 годишна възраст и се казва, и той се казва Денис Петров Боянски. Групата на село Полена има участие на международния фестивал в град Перник, на който печели две първи, две втори и едно трето място. Групата е участвала и на международен фестивал в Република Словения, град Туи. На общинско ниво има няколко участия, от които три първи, две втори и две трети места. Групата ще се представи с обичая Василиов ден. На 1.1.2006 година групата обикаля къщите, като играе хора. Повеждат в къщата с хляб и дарове. Свекърът благославя малото семейство и завъртят булката на буре, за да върти новия дом. Майко, татко, що да направим? Сите ми избега, дайте да направим нещо, парата се добре. Дайте да завъртим на едно буре, едно всичко видим. Мечка да я яхат. Обикновено мечки да яхат некого. Thank you.
Полена. Маски на кой?